Звънна ми телефона, да. Това е третия епизод. Тук е Футбол Роналдо. Аре, идвай да копаеме. Давай, идваме, бе. Да, ще копаем в този епизод. Ай, Ти с айрана ли копаеш, бе? ние с камената. Ай, слагай торчови. Като ми слуша, ти слагаш. Добре, бе. Колко ги правиш? Едно, нали те? Какво е нове? Но пред няма ги правим много широки те нагоре. Да, бе. Ай, Ти слагай. сега ли купаш, бе? Не, бе. Ето сега почвам айрана. Много си бърз, бе. Сега почвам с айран вече. Чувам Ендерман. Чакай, дай да почнем да копаем. Тук на някъде има някаква пещера. Где пак знаеш? Ми чувам. Чакай. Тех ще Абе, пак дали са продължаваме, бе? со Артекс. Да не ме питате Vortex. после. И е супер як. Може да са видели открили от тейше. Да. Слагай торч. Кол. Сега чакай още малко да прави сторчове. Да бяхме на най-новата версия. Щеш да дай XP. Служи по-след, като е малко кобъл. Хубаво. Аз служи след. Епизодът ще е кратък. До 10 минути ще го спирам. Макар че копаме много. И после ще продължим да купаем. Чакай да се кача. Защото трябва да излиза момчето. Да. Заето е момчето. Аре. Копай надолу. Айран. Айран. Супер. Аз взема от страна. Още ли е? Ай, качи се. Чакай. Тъй. Те искам, бро. Да служи торч. Ти нямаш ли? Имам обаче 20 и нещо. Аз имам 18 торча. Ти имаш кол. Еко. Може да направиш още. Хубаво е. Аре бе, баси с курката. Ще чупя малко с дървена кирка се. Тос пък. Бас бавно. То аз ти чупя. Супер. О, мина. Пещера. Зомби има слайм, човек. Бах ти мината. Взимам айрон. Взимай. Аз ще взимам и аз айран. Ще не трябва. На тука Чакай. няма нищо. Чувам лава. На Чувам там лава. има ли нещо? Да не забравим изхода, Няма. Където Съм е? ходил, човек. Аз взимах айрон. Къде е изхода? Тук е нагоре, дет съм аз. Стой там. Още айрон. Крипър! Гръмна. Къде? Нищо. И скелет. О! Давай да го... Аз чам... Охо, скелетон. Кол. Охо, злато. Вземи го. О, баси, колко много кол. Няма да виж, че. Абе, какво да гледам? Имам 8 злато. Тук моля да има диаманти. На 12 ли бъде? Еми аз съм на 12. Колко много кол, брат. Аз ще го взема, защото е нужен. Омага, още един скелет. Сега ако ме убиш, ще прибия. Мухло. Право ще Трошков. трошковта. Така. Мри. Кучко. Кофти. Май колко бяхме на най-новата версия,
На това място, дето сега съм аз, чая да съм поне вече 30 левел. Абе, щяло да си. Ела да виж колко много кола, аз вече имам доста кола. О, скелет ли бе? Откъде ма видя този бот, бе? Майко, чечи, идва! Не ме те убил? Ей, бот! Не ме цели, бе! Абе, не ме цели, бе! Чуш, който прикавам, бе? Шибан. Няма цели случаи, троши кола. Але, колко злато намерих пък аз. 17 злато. Те си искат да им троша кофта. О, паяк. Червени гъби. Крипър. О, мага! Фък! Ще ме убият! Помагай! Дори крипъра додаха, човек! Виждам си ника, чакай, идвам. Измряха. Тъмно е много, дарк, it's very dark. О, колко много зомбита. Ох, мале. И Малко, трите крипъра гръмнаха. малко. Ето та. Малко му виж лапис мазули. Отиди нататък да видиш, дето е тъмно колко много зомбите има. Може да има спаунър. Трябва да взема кола. Какво правят тези тук, бе? Бъца. Бач колко кола, човек. Аз съм 31 вече. Ела тук, бе, скелет. Ще ме уби! Уби ма! Не. Бягай! Уби ма! Ай! Телепорт ми се при мене и отиде да вземеш нещата. Къде са те? Ела тук Къде са ми нещата? Умри в кофтия бот. Къде са ми нещата? Ето ги. Ари мри, бе! Смотан! Ади мри, чушко ти каме! Ай, shit се. Всичко ми разбърка то смотания. Бач, то няма свършване, бе. Пътя не го знаем, ама нищо. Откъде ма целиш пак ти, бе? Ето та. Знаеш колко кола имам? Колко? Един стак и 4. Аз ти казах, че има много кола тук. Лагна. Къде си? Сега не Обирам. знаем пътя за връщането, тъй че. Нищо. Нагоре само. Идвам към тебе. Ето. Ето. И тук има много кол пак. Не е много, човек, то беше пълна стая с кол. Хайде се връщаме, то без стои сега, че ще тръгваш след малко. Чай бе, още 5 минутки. Да оберем тук. Колко айран имаш? Малко. Аз 20. Аз имам 18. Ай се връщаме. Чай тук ще оберем последно. Вземи гъбите. Аз имам гъбичи. Чай сега пътя на къде беше. Чай сега. Да, сетих. Аз се сетих на къде е пътя. Сега ще ти кажа къде е пътя. Аз го знам пътя къде е, бе. Къде мина на геймота, бе? Абе, само нагоре, бе. Ето го пътя, аз го намерих. Махни геймота и се телепортне при мене. Аз съм до къщата вече. Аз съм... Има аз се крипър до къщата. 2 крипъра и ще ги бия от въздуха. Аз се качвам нагоре. О, фък! Отиди ни половината къща. Тъй ли е? Една дупка стана. Заради този буклук. Я чай да бе. Ще го убия. Я запълни я после. Скоро е запълнен. Отиди за дърт. Скоро. Чакай. То аз имам в мене, бе. Пази ми гърба. Защото... Ти пази моя. Абе, цялата е запълване, само отгоре. Ох, мале.
Ай, сега честа за родите ще е горе, ела. До леглата там. До леглата е тук, е вдясно. Хубаво. Аз слагам в печките. Тук има кол. Ще го разпределим после, лапис мазули. Взимам малко кол. Къде? Толкова ще ми стигне. О, и двете печки ли взела? Къде слагам аз още? Ома гъе, не съм ли го взела? 18 още едам. Учим да разпределя. Хубаво. Тук има дърво, който... Къде ще честа за дърво? Той си и горе. Има лък. От скелет. Да. Тук е честа за дърво горе. И сега. Добре. Пък до него и честа за кабълстон. Къде е честа за дърво? Да взема всичко дървено. Вземи и камъка там, горе. Къде? Не е там. Значи за камък е... Не, тук е, тука. Отляво и за дърво, отдясно за камък. Ага. Ами аз нямам много камък. Не. Тъй, ай приключи епизода. Чакай, бе. Ох. Ай, лягай, да спим. О, забравя да ям, бе. Ям домати. Аз пих сок. Една пържолка. Къде е честа за буклуци? Долу. Долу. Бах ти гигантската къща. Мале, ела да виж нещо, ела бързо. Ко? Виж, погледни нататък към дървото, виж къде е овцата. Овцата! Бахта с овца, къде отшла, бе? О, скелет, до Аре, къщата. биги, аз ще бия паеците, че те дават повече XP. Кой левел си? Ме ще стана 5 и сега. Аз съм 6. Почти съм 6. Още един скелет. Аз съм почти 7. И на мене ми пусна лък. Още един път, още един скелет, мерси. И аз имам лък. О, 7 левел. Браво, бе. Газе. О, зомби. Кажи ми, че няма да умре. Аз ще го убия първи. Няма да го намериш. Фак. Зомбитата много малко XP дават, бе. Най-много дадат паяци. Ага. Ай, да спирам, идва и горе. Сега да оставя кокала. Имаме доста кокали. 10 кокала. Не са много, дима. И аз имам в мене 4. Оставам си аз нещата долу. А какво правиш, бе, човек? Що си оставяш нещата долу? Тя взема ми трябва. Да. Ай, че след малко трябва да тръгваш. 10 минути. Чак, идвам. И да, това беше за този епизод. Надяваме се да ви е харесало и чао!